Днес ще използвам възможността да поставя извънредно проблемът с нарасналата агресия и ескалиращата антибългарска кампания в Република Северна Македония, която вече води до престъпление от омраза. Това са палежи, това са стрелба по наши културни клубове. Това е физическо насилие над македонски българи и над български граждани в Република Северна Македония. И аз очаквам категорична институционална реакция от властите в Република Северна Македония и незабавни действия за разкриване на извършителите, за предприемане на съответни действия за разследване и тяхното адекватно наказване. За съжаление, към момента не виждам необходимата политическа воля. И е налице едно разминаване между амбициите на Република Северна Македония и поетите ангажименти за установяване на демократични норми в тази страна и реалността, в която живеят македонските българи в тази страна.